Няколко дни имам някакво движение в ръката. Това забравих да го кажа. Много се извинявам. Икономист съм била в Комитета по туризма и Балкан турист преди. Нали така беше? Аз всичко си помня. Излезах на пазар, отидах до магазина и ми стана лошо пред вратата. Дъщеря ми уреди тук, докато е по-рано, да бъда на рехабилитация. Веднага, същия ден, както е говорила, веднага ме приеха. С Снежана работя от нейния първи ден на нейното постъпване. Тя дойде много плаха, оплашена и абсолютно нормално за нейното състояние. Беше абсолютно обезкуражена. С кръка съм по-добре, с ръката малко по-трудно. По-ми е засегната. До крака ми си го свивам свободно сама. Тъй като стигнахме момент, в който тя успя да проходи, единственото нещо, което смятам, че трябва да си продължи, е да се работи върху нейната ръка, тъй като отскоро има поява на движение в него. Още малко трябва да се надгради в нейната увереност, но смятам, че съвсем скоро нещата могат напълно да се възстановят. Това, което още трябва да се работи по нея, е равновесието и координацията, тъй като те са все още леко влошени, и да се доизчисти нейният страх от падане, който е много характерен за много от пациентите, които са получили инсулт. Достатъчно да се движа сама и това ми е пак от полза, сама да се обслужа.